Здравейте! Аз съм Пламен Вест с моя BookTube канал Love Life and Books. Първо, честита Баба Марта на всички, бъдете много здрави, щастливи, успешни и усмихнати. В днешния клип ще дам старта на една рубрика, която обмислям от доста дълго време и която доста от вас искаха да видят. Това е именно рубриката, както съм окръстила, прочетено и планирано. За какво става въпрос в тази рубрика, ще ви кажа сега. В началото на всеки месец ще има такъв клип, в който ще ви показвам книгите, които съм прочела изминалия месец и книгите, които планирам да прочета през този. Книгите, които прочетох през февруари, са 3 на брой. Не мога да кажа, че това е бил най-добрият ми месец за четене, защото 3 книги определено не са много. Но пък последните месеци, може би ноември, декември, януари, бяха много лоши читателски месеци за мен. Не знам защо, може би ми беше доста напрегнато покрай училище и нямах никакво желание да чета. Но разбира се, това отвратително болестно състояние отмина и аз отново си се върнах към ритъма на четене. Първата книга, която прочетох през февруари месец, е Гондолата на времето от Ева Фюлер. Ако не сте видели, в канала ми има ревю на тази книга. Ще оставя линк долу в описанието. Там по-подробно може да разберете всичките ми мисли, оценки, проблеми дори с тази книга. Накратко, това е една много интересна книга, според мен, свързана с пътуване на времето, с 17-годишно момиче, има малко любов, има екшен, има приключения. Така че определено, ако се вълнувате и са ви интересни този тип книги, тази определено ще ви грабне. Следващата книга, която всъщност препрочитам, е Град от кости, първата книга от поредицата Ликвите на смъртните. Много скоро очаквайте ревю на тази книга. Най-вероятно няколко дни след като видите това видео. Там ще обсъдя по-подробно всичко свързано с книгата, както и ще ви представя новия ми начин на ревюиране на книги. Но за сега ще запазя това в тайна, ще видите след няколко дни, като публикувам видеото. Ще разясня за тези, които не са чели поредицата или нямат представа за какво става въпрос, какво се случва вътре. Светът, в който се развива тази книга, е светът на ловците на сенки, демоните, долноземците и мундарите. Малки уточнения и превод в ефир. Мундарите са обикновените хора, т.е. нещо като мъгалите в Хари Потър. Долноземците са вампирите, феите, върколаците и ловците на сенки са наполовина хора, наполовина ангели. Те са тези, които пазят света от демоните, които са зли създания от други измерения, които идват само за да се сеят разруха. Главната героиня Клери няма никаква представа за съществуването на този свръхестествен свят. Тя живее като всеки нормален човек, докато един ден пред нея не се разкрива огромна тайна, че тя всъщност е част от този свят и всъщност всичко си идва на мястото. Случват се някои много неприятни за нея неща, любим за нея човек изчезва. Тя малко по малко се въвлича в този магичен и досега непознат за нея свят. Общото проследяваме нейната история. Междувременно се появяват доста по-интересни, според мен, герои, чието истории също са много вълнуващи и много въвличащи в поредицата. Така че съм доволна, че я прочетох. По-подробното ми мнение ще разберете след няколко дена, като направя ревюто. И последната книга, която прочетох, е Град от пепел, която е втората книга от Реликвите на смъртните. Нея също ще има ревю веднага след като кача това на Град от кости, може би няколко дена или седмица или 2. След това ще има и ревю на Град от пепел, така че там ще разберете по-подробното ми мнение за книгите. Забравя така, че в момента, в който вече съм направила ревюзата на тези книги, ги има качени, ще сложа линк долу в описанието на този клип, така че ако гледате клипа 2 седмици или 3 след публикуването му, може направо да отидете и да видите ревютата на тези 2 книги. Приключихме с прочетените ми книги, нека да започнем с планираните. Първата книга, която всъщност започнах в края на месец февруари и сега трябва да си прочета март, е Камък от любов на българския автор Юлиан Попов. Стигнала съм до 131 страница, те са 260, мисля, че значи съм на половината на книгата. На нея също задължително ще има ревю в канала ми, така че там по-подробно ще ви разкажа за нея. Всъщност главните герои в книгата, Армани и Майя, са главни герои в историята, която един старец разказва на едно момиче. Ще видим какво ще се окаже накрая. Това, което мога да кажа за сега е, че книгата е написана изключително красиво. Стила написан е много докосващ и много дълбок. Единственото, за което съжалявам, че може би в момента съм на малко по-различна вълна. Книги, които искам да прочета и като цяло. И затова може би не мога да и се насладя толкова, колкото бих си се насладила, ако бях, например, по-романтична, романтична любовна вълна. Но все пак се надявам идните дни да допрочета книгата, за да мога да изкажа своето мнение в ревю. Следващите 2 книги, които смятам да прочета,
Крайно време беше. Много хора, включително много от вас ме караха да прочета тези книги, но просто изчаквах подходящия момент, в който аз ще искам да ги прочета, а няма да ги прочета, защото някой ме е накарал, защото мисля, че така е много по-добре. Това са първите две книги от поредицата, за която всеки като разбере, че да съм я чела, му идва да ме гръмне. И според мен с основателни причини няма да ви държа повече в напрежение. Това са първите две книги от поредицата Хари Потър. Така, не мога да кажа колко съм развълнувана да прочета тези книги. Разбирате ли, като ги гледам ето тук на рафта ми, просто сякаш ме викат да ги прочета. Но в момента съм започнала, както ви казах, друга книга и просто съм... да. Гледах първите 3 филма наскоро, доста се запалих по историята, разбирам, че просто нямала детство, без да съм чела тези книги, да съм гледала тези филми. Но това на път да се промени по-добре късно, отколкото никога, така че не ме съдете, искам да ги прочета и ще ги прочета и нямам търпение да ги прочета. И едната падна. Нищо няма. И последните две книги, които съм решила да прочета, са първите две от поредицата на Дженифър Л. Арментроуд Лукс, а именно Obsidian и Onyx. Слушала съм много за тази поредица, тя е изключително популярна в BookTube, любима на една от най-любимите ми буктюбърки, така че нямам търпение да я прочета. Единственият проблем е, че си спомнях нещо много голямо, просто защото съм много зле. Издържах и реших да попрочета малко от резюмето на втората книга, което не знам защо направих. И всъщност си спомнях нещо много голямо. Никога не четете резюмето на следващите книги от поредицата. Никога! Не знам защо го направих, разбирате ли, не знам. Знам това правило, знам, че не трябва да се чете, знам, че ще си спомня всичко, но просто не издържах и прочетох. Това беше нашето видео, надявам се идеята за тази рубрика да ви харесва. Кажете ми в коментарите, ако това е така. Споделете мнението си, ако сте чели някои от тези книги. Но разбира се, без да ми спойвате нищо, защото няма да се разберем така. Много мрази, когато някой ми даде в коментарите нещо важно за книгата. Така стана и за Дивергенти. Просто някой ми каза какво се случва накрая с главната героиня. Аз съм... Целият ми интерес за мен кино и не искам да чета повече. Така че не ми казвате нищо, което не трябва да знам. Благодаря ви, че изгледахте това видео и ще се видим скоро. Чао!